Добър ден на всички! Днеска ще ви представя новата акумулаторна серия, т.е. акумулаторни ъглошлайф на Шепах. Самата марка съществува повече от приблизително, т.е. 90 години, но 20 волтовата серия конкретно са в пазара от една година насам. Аз съм го тествал съм машинката, притежавам я отдавна. И днеска ще ви представя какво е съдържанието и ще направим тест. Ще пробвам върху метал и дърво и така. Да видим какво напосреща първо. За видеото просто съм оставил опаковката, нали, както си беше. Премахвам нещо. Самия комплект се предоставя с диск. Тоест аз съм го пробвал, тествал съм го и заради това е така, но има диск, нали, вътре в това пакетче. Се предоставя с самия диск. Това е машинката. Има 6 скорости, регулируеми скорости и защита също има. 125 мм с 125 мм диск работи и самата защита е напълно регулируема на ръка, без помощ от някакъв, въобще някакъв инструмент. Никакъв инструмент не е нужен, за да си регулираме това нещо. И е много перфектно за финна работа, когато набързо трябва да направим нещо, да сменим. Това е допълнителна пластмасова защита, има, то се премахва. Ето, даже по-лесно става. Само секунда. То се премахва. Ето и се остава така, съответно. Да. Така. После напосреща самата ръкохватка с ключето за смяна на диска. Ръкохватката може да се монтира на 3 позиции, включително и отгоре. Това е допълнителен плюс, поне за мен. От страни, т.е. и от двете страни може да се монтира. Така. Личен опит, много съм доволен от самата марка. Наистина бих препоръчал. Нека това да го оставим на страни. Моделът се доставя, нали, без батерия. Това е тялото. Ето, по близък план. Така изглежда. Доста е компактен. И перфектен за работа. Поне в домашни условия си е перфектно. Това е батерията и зарядно. Аз се снабдих с 4 амперовата версия. Това е комплекта с зарядно. Пълно зареден. Както споменах, от доста време го притежавам. И реших да направя ревю, т.е. тест на модела. Така. Той да го оставим на страни. Тези след малко ще ги пробвам. Видим какво може да направим. Това е доста корало тръба. Това се използва за азпухи и доста корало желязо, бих казал. Тоест, сега да пробваме. Да. Тук тъй се регулират скоростите. Значи ще представя как тук тъй се пуска. Ето пуска. Първо включването и после ключето. Регулират се оборотите. Най-силното.
двата се справят перфектно според мен. Като детайл имам още едно старо желязо, нали, като диаметър е доста дебел, нали, дебел детайл. Това ще го пробваме. Слим, перфектен, просто е като играчка. Също време притежавам и други модели на 20 волтовата серия. Наскоро се снабдих с гайковерта, ударен гайковерт, който също може да намерите в Shepach.bg. И този модел, нали. Този е безчетковия вариант, между другото, забравих да споменавам. Безчетковия вариант има и с четки на този модел. И доста перфектна работа върши. Единственият недостатък бих казал само, че може би е малката батерия. Може би ще му трябва по-голям, но на мен ми върши перфектна работа и ми стига, лично казано. И надявам се, че ще предоставят и по-големи батерии. Ще има и по-големи батерии, съответно. Така. Сега ще сменя диска. Тоест някакъв диск, който е с верига и е перфектно за дърво. Още някакъв тест да видим как ще се представи. Не съм го тествал даже с този диск. Да видим как ще се представя. Както показах, много е перфектно това нещо да се регулира. Така, на ръка, съвсем на ръка. Без никакъв ключ. Нямате нужда от ключ. И много е готино, бих казал. И ключата си е тук, ако искате. Може да се премахне. В случая ще продължа с сериите. Даже това ще е първия клип и ще има и продължение и на другите серии от към 20 волта серии. Новите 20 волтовите акумулаторни инструменти. Така. Какво беше? Значи, малко съм го подбрал от някъде. Да видим как може това нещо да се справи с това. Добре, че стана. Когато нещо рязко спре, влиза в един авариен режим и това го защитава. Това е защитата. Добре се получи да го знаем, защото при всеки може да се случи нещо подобно, но просто аз го хванах малко така накриво. От самия изрез също се разбирах. Но добре, че се получи. Просто да видим в евентуален случай, ако се случи нещо подобно, как реагира машинката. И влиза в един авариен режим за няколко секунди. Когато спре да светне осветлението в панела, тогава може пак да работи. И хубава защита, между другото. Идеален е.
Значи, заключение към Шепах, т.е. акумулаторната серия, конкретно Ъглошлайфа без четковия вариант 125 мм. Върши перфектна работа. Искрено съм много доволен, т.е. лично мнение, и е перфектна за домашни условия. Препоръчвам. Може да видите линка отдолу, където е посочено. В Шепах БГ може да се закупите същия продукт. Това беше от мен. Чао!